От северната страна на нос Калиакра се намира малък залив, наречен Болата. Приказното кътче от крайбрежието на Каварна е съхранено в своя автентичен вид, което допълва богатството на това неповторимо място. Болата представлява тясна клисура, врязана в брега. Откъм сушата тя е обградена от скали с издълбани в тях пещери. В тях са открити останки от антично селище и свидетелства за живот от 400 години преди Христа. Открит е Малтийски кръст, който свидетелства за търговията на Второто българско царство с Венеция и Генуа. Тук са открити жертвени камъни, каменни кръгове и скални пещери жилища. Изключително красивата плажна ивица е известна и като място за гмуркане. Заливът Болата е част от клуба най-красивите заливи в света.